след това е втори епизод на Майнкрафт. Аз съм Кристина и започваме. Значи, къде са на неща, че не мога? Къде са била? Така, сега ще правим често. Сега. Направила съм смяна, но още не съм намерила код. За съжаление. Значи аз ще чупа дърва сега, после ще измислям какво ще правя. Какво ще правя, не знам. Чакай, имам ли камък? Не. Чакай, да решим това. Ей така. Виж, ей така става ли? Ей така. Хора, ще чупа стая, докато не се изхъби, защото не искам. Опа, аз падърт. Така, тук това. Ста пичуи! Аз съм например Едъл Тресинов. В момента играем Майнкрафт. За кого се купа? Не съм лоба. Аз купа. Така. Опа. И това е втори епизод. Да, нали го казвам. Не го казвам. Казвам.